Ще започна малко по-рано с моята информация. Много отбори от А, Б и В нямат пари, но отборът на Мънчев спечели проекта и заведе в Малта 48 футболисти от миналия понеделник. Отборът на Мънчев 19-19 е на Малта на подготвителен лагер. Ай, подайте се по-смело! Мънчев, правилно ли казвам? Ай, би! Ама да знаеш, едни ще бъдат доволни, или недоволни, трябваше да им дадеш и жълни пари. Давай, Гоше! Давай, Гоше! Виждам от тебе Пашев, най-хубавите магазини, обичам да го гол, всичко по един. Отляво на Пашев Енергопро, само с таките Гавро не са надути, точно нормално. Би, връщай! Втори бал на Чернобор, жълт картон за номер 10 от отбора на Чернобор. Оба, давай, оба! Соме, влиза! Браво! Имаш силна года! Николай Мънчев печели по европейските програми, европейските проекти тези пари. 28 000 лева. Знаете, по програмата Еразия. Значи има специалист, който да му пише проектите. Нямаш възможно е Марио Брешна, които Кастрома. На всички, които се успокояват, че за всеки влак си има пътници, напомням, за товарния няма. Удар! Ай, по! Сам